за пореден път подхождаме, както Стойчо Младенов беше си изказал преди време, аристократично. Бих искал да ти опонирам съвсем накратко. Смятам, че като цяло целият матч се игра на ходом. За мен е по-скоро ЦСКА се играеше на котка с мишка с Ботев Пловдив. Здравейте, приятели на ЦСКА Фен ТВ. Матч, който много трудно може да бъде описан с една дума, но има една много хубава българска пословица, а тя гласи, че понякога от играчка може да стане и плачка. За малко, както си водим с един прекрасен тройчо, да вземат нещата да завършат 3 на 3 и сега тук да седим и да се чуем какво става. Митко, да започнем с теб. Какво е твоето мнение за матча? Видяхме едни малко странни съдийски отсъждания. Давай. Отзад напред да започнем. Съдийските отсъждания, така, няма да коментираме много варно, със сигурност ситуацията е спорна. Доволен съм от представянето на отбора. Смятам, че с класа изиграхме матча, въпреки така ситуацията, която можеше да се получи, нали, да речем изравняване като нещо подобно с Славия, но все пак смятам, че отбора показа класа. Вион също влезна като титуляр, когато беше контузен. Изиграха добре матча. Въпреки тези два гола и въпреки ситуацията, която се получи накрая, не смятам, че отбора трепереше и победата си беше така с класа. А вие, драги зрители, как видяхте този матч? Напишете долу в коментарите и също така не забравяйте, че ако ви хареса това видео, трябва да ударите един палец нагоре и също така се абонирате за нашия канал, натискайки камбанката отдолу. Петре, завръщаш се в нашата рубрика. Интересно ми е да чуя и твоето мнение за това какво точно можем да извадим като изводи от този матч. Здрасти, Тео. Първо, честита победа на всички фенове на ЦСКА. В крайна сметка това е най-важното. Като изводи може много-много неща да извадим от този матч. Първото по време за пореден път почваме недостатъчно добре. За мен Ботев категорично беше по-добрият отбор първото по време. Имахме затруднения с тяхната преса на моменти. Не можехме да изнесем топката като хората. Създадоха, трябва да си го кажем честно, и по-добрите ситуации гостите от Пловдив и затова трябва да благодарим на Босато, че не допуснахме гол в първото по време. Тук идва вече и момент, който Митко спомена, класата, която се проличава в 42-та минута, когато едно перфектно центриране на Мазику беше завършено от Кайседо, който за мен се придвижи като... Просто класата при придвижването му при гол беше много-много висока и дори бранителите на Ботев нямаше какво направят. Второто по време почнахме по-добре. Направихме доста опасни контратаки, които за съжаление не успяхме. Така, някакси с лека ръка ги пропиляхме тези ситуации. Завършващия пас липсваше, докато не се стигна до хубавия гол на Йомов и една минута по-късно вече 3-0 на Кайседо. И оттам нататък не знам какво стана. При положение, че като водиш 3-0, както ти казах в началото, за малко можеше да стане голяма простотия с тия два гола, които допуснахме. Особено първия гол беше дуспа, която може би по-късно ще коментираме, но втория гол беше много-много лоша изиграна ситуация от нашия отбор. Аз тогава просто Мухар като че ли заспа в ситуацията и ние наистина подарихме този гол на Ботев. И в последните минути така радващото е, че успяхме да задържим аванса. Но изводите, които може, както ти зададе въпроса, които може да си направим, са много. За пореден път подхождаме, както Стойчо Младенов беше си изказал преди време, аристократично. При положение, че повеждаме с 3-0, вместо да си завършим матча спокойно. Бих искал да ти опонирам съвсем накратко. Смятам, че като цяло целият матч се игра на ходом. Въпреки ситуацията, която се получи, за мен е по-скоро ЦСКА се играеше на котка с мишка с Ботев Пловдив. Разбира се, че можеше да стане беля, но като цяло наистина виждам сериозно израстване в отбора. Така че по-скоро, дори аристократично, пак с една идея, че не си мислете, че ще вземете нещо от този матч, въпреки това. Аз единствено не бих се съгласил, че матча се игра на ниско темпо. За мен
нашия опонент първото полувреме компенсираше, може би по някакъв начин, разликата в класите с адски много тичане. И в един момент това тичане няма как да не повлияе. Аз лично смятам, че Ботев Плоди второто полувреме бяха изключително безопасни до смяната на Вион, но нека сега да чуем мнението и на един нов участник в нашата рубрика. Кристиане, здравей! Меко казано, интересен матч, в който ти да направиш своя дебют. Здравейте, момчета! Аз бих казал, че се получи доста сериозен матч за българските стандарти от два отбора, които се опитват да играят в футбол. Първо. И второ, според мен, бих искал да засегна една тема, и тя е поредното проспиване, според мен, на до 40-та минута проспиване на първото по време от отбора на ЦСКА. Не може ЦСКА, ако иска да вземе нещо сериозно, да речем титла, да се противопоставя на Лудогорец, ЦСКА продължава да пропуска положение. Играят леко несериозно, а според мен се получава един дисбаланс в състава, защото имаме нови хора отзади, особено в средата на терена и в централната двойка защитници. Има нови хора, няма още нужния синхрон. Но за български стандарти се получи един много хубав матч. Бих отличил много сериозно играта на Георги Йомов, който за поредния матч показва, че му се получават нещата. И другия, според мен, е който много подценяван футболист в медийните среди. Това е, според мен, Жорди Кайседо. Жорди Кайседо, той за мен е типичният централен нападател, човек, който трябва да му се правят положенията. Той е много трудно, може сам да се ги създаде. Пласира се на добри ситуации, отбеляза два хубави гола и може би в края на матча така се получи едно леко отпускане в отбора, което ЦСКА не бива да си позволява, защото също по-класен съперник, това в един определен момент на края на сезона ще ни изиграе лошо сега. Със всичко съм съгласен, което каза Кристиан, но забравяйте едно много важно нещо, и това е, че имаме да изиграем 7 мача, ако не се лъжа, за 20 дена. Така че според мен ЦСКА много правилно си разпределя силите, но ЦСКА продължава да играе доста, доста умно. В подобни ситуации, в които ти имаш да изиграеш доста мачове, е най-нормално така да се опиташ с, айде не минимални усилия, но пак с на по-ниски обороти да вземеш пак всички точки. Затова така ти се струва, че видиш ли нещо куца. Според мен от ден на ден нещата изглеждат все по-добре, все по-добре. И сега не искам да говоря за титли и прочее, но аз бих казал, че мирише, че това нещо е възможно. Според мен не трябва да се подценява този отбор на Ботев Пловдив. Лудогорец със сигурност е по-класен отбор от тях и срещу тях по съвсем друг начин трябва да се подходи. Но аз не виждам друг отбор, който да ме впечатли с изключение на Лудогорец, повече от Ботев Пловдив за момента в шампионата, срещу когото сме играли. Така че Ботев Пловдив не трябва да се подценява и в крайна сметка и тази победа, която постигнахме, не трябва също да се подценява. Напълно съм съгласен с теб. В крайна сметка Ботев Пловдив преди началото на този кръг бяха на второ място в класирането и за мен те са може би отбора, който е много вероятно да завърши на трето място в крайното класиране. Момчета, за финал Кристиан каза своите играчи, които са му направили добро впечатление. Митко, кои са твоите топ 3-ма на този матч? Така, със сигурност се присъединявам към мнението му за Жорди Кайседо, защото най-малкото за един нападател, кое е най-важното, да бележи голове. Той прави ли го, не само че го прави, но го прави във всеки матч. Мисля, че има вече 7 гола, не се лъжа. Ние сме изиграли колко 7 матча. Втория бих казал Джим Кери, ще да кажа. Гриам Кери, който със сигурност днес нямаше най-добрия си матч, но това, което ми харесва в него и което показва винаги е, че така има хъс, има така пресира, докато някой път останалите футболисти в атака са по-така пасивни, той гони топката и нормално се ядосва, когато другите не го правят. Със сигурност той е втория ми избор. И третия, в началото щеше да бъде Босато, защото наистина той направи някои много важни спасявания. Но след това при отменения гол, така може би не коментиран до момента от нас,
Според мен е много, много лесно топката влезна в мрежата. Мисля, че при втория гол, ако не се бъркам отново, така, беше излезнал прекалено напред и затова не го слагам в топ 3. Затова, може би, да, бих сложил на трето място Георги Йомов заради така постоянството, което показва и страхотния му гол. За мен, да, и аз ще кажа Жорди Кайседо, най-вече заради първия гол, но и втория наистина го изигра по страхотен начин и мисля, че той е вкарал във всеки матч от шампионата с изключение на Боте Враца, което е много добро постоянство за един нападател. Георги Йомов също като вас ще го отлича и не само заради играта му в атака и заради гол, но той като цяло има така доста голямо израстване в фаза защита. Не знам дали ви направи впечатление на няколко момента. Се връзваше много добре, покриваше зони, така че съм много, много доволен от Георги Йомов. И аз все пак ще кажа Густаво Босато. Съгласен съм, че второто по време, така втория гол, можеше по-добре да се намеси, но там повече вина е по левите играчи. За мен Босато много добри намеси направи първото по време, което в крайна сметка може да ни довлече доста големи проблеми. Ако Ботев бяха повели, да, не се знаеше как после ще ще се развият в боя. Нека бъде моят четвърти избор тогава. Това също е хубаво. Хубаво е, когато имаме повече играчи, които можем да отличим в позитивен план. А вие, драги зрители, кои са вашите топ 3 играчи на този матч? Смятате ли, че натоварения график ни кара, образно казано, да дърпаме ръчната понякога от към чисто себераздаване в мачовете си? И до кога очаквате да продължи нашата победна серия? Напишете долу в коментарите. Ако ви е харесала тази широка дискусия, която направихме по този матч, не забравяйте да ударите един палец нагоре и да се абонирате за нашия канал, натискайки камбанката отдолу. Победихме един добър отбор за нашите ширини. Сега е време да насочим вниманието си към, може би, най-важния матч през тази есен и е поставено на карта дали имаме шанс за пролетта. Очакваме следващия матч с нетърпение. Благодарим ви!